Христо, здравей! Първо да ти благодарим, че ни организира това приключение. Интервю в истинска ферма, дебютно за нас, близо до животните, сред природата. Не го очаквах в интерес на истината. Шампионе, здравей от мен! Веднага бързам да те приветствам, че го направи това нещо. Така, за по-малко от три крачки успя да приземиш един журналист, който седи до мен от дясната ми страна и смята, че всичко е европейско първенство, Олимпиада в Рио, но видя наистина как живеят хората. Спираме темата. Да, продължавай. Първият въпрос, как стана фермер, как започна всичко и доколко истински са нещата тук? Нещата са... Първо здравейте и добре дошли. Нещата са на 100% истински. Фермер станах, много случайно се запознах с колегите ми. Колегата ми беше закъсан на бел мекен с неговата кола и случайно бях на лагер горе, където отидохме и го Спасителна операция. Спасителна операция. И след това се оказа, че той и съпругата му се занимават с животни. Аз им станах партньор. И така вече 3 години и половина се развиваме. Христо, не ли голяма авантюра това нещо? Дори и за теб, който имаш славата на човек, който не се страхува от предизвикателства и рязка смяна на курса на живота. Авантюра е, но вече е реалност. Защото всичките ми приятели в началото казват, ти не си добре, къде тръгваш, ти си в чужбина и така нататък. Но аз имам едно такова качество да преценявам хората и реших, че наистина мога да имам доверие на това младо семейство. А и те се занимаваха. Янка, тя е потомствен животновъд. Кирито, той си е човек, който е израснал тук в Габровица. Няма проблем никакъв. И така. След като 2004 година реши да влезеш в политиката, сега едва ли нещо може да те изненада? Връщаш се към този период? Честно казано, не. Но никога няма да го забравя този период, защото това беше всъщност доста по-голяма авантюра от това в момента, което правя. Много неща научих, много проблеми си създадох, но не съжалявам. Не съжалявам. Това, политиката е много така сериозно училище, което наистина човек има какво да научи. Би ли ни разказал нещо по-любопитно? Беше депутат от СДС в 39-то Народно събрание. Какво очакваше, с какво се сблъска? Би ли повторил упражнението? Не, отзад напред упражнението не би го повторил никога. Просто политиката не е за мен политиката. Кой те разочарова? Разочароваха ме неща, които знаеки, че можеш да помогнеш, но понеже не си на власт, не се случва. Нека върнем лентата краси по-назад. Да се избягаме от политиката. Да. Най-добре. Да върнем към нещо, голямо нещо за историята. Победата ти е в Сеул през 88-ма на Олимпиада, триумфа. Има ли нещо, което през годините си премълчал, нещо така, което не си разкрил? Знае се, че от нерви си получил екзема при състезанието на дланите и на ходилата, нещо, което те вади от играта, но ти успя. Екземите бяха още преди това, преди световното в Рим още. Но не,
много неща са изписали специално за, за Олимпиадата в Сеул. Като преди всяка Олимпиада пак си имаше проблеми и с допинг, и с интриги между отборите. Опитваха се да, да ни вкарат в някакви игрички, такива дребни, които си мислеха, че ние ще се оплашим, нали, ще ни създадат психическо напрежение, но... От конкуренцията, така? От конкуренцията най-вече, да. Но просто не се получава. Кажи речи, изгоних и Чиндини, и доктори, и всички от федерацията. Да, отидох, се загрявах, скачах се и така. Спокойно, без претенции. Разбира се. Да, но... Състезание като състезание. Всичките ми съперници, приятели, защото ние си бяхме и приятели, сме участвали в стотици състезания заедно. Нямаше от какво човек да се притеснява. Така че... Абе, не беше лесно. Не беше лесно, но... Тайпинг на ходилата. Какво е това? Ами... Тайпинг е... Как, как, не знам дали знаете, но на първа крачка натварянето върху човешкото тяло на тройния скачач е между тон и 500 и тон и 800. Моментно усилие. И аз си правих тайпинг, след това съм правил тайпинг и на Тереза. Защото това съхранява, това не позволява на самото ходило да... Може би, по, по, по-кратка амортизация, така да, да го наречем. И в същото време пази краката, съхранява от контузия. Да, и с екземите, като го махах после тепинга, ми падаш цялата кожа. Но това са подробности. От разговора тук разбираме, че самото състезание за те всякаш е било най-лесната работа. Да, така ли? Да, така е. По-трудното беше да се подготвиш за състезанието. Но... Някакси не... много монотонна тази подготовка, или? Ами не е монотонна, просто Олимпиадата и със самото състезание е в уречена дата и уречен час. И ти трябва да си на 100% готов. Това е голямата тънкост в големия спорт. И нагласяйки качествата, бързина, сила, техника и така нататък, това нещо, всичкото трябва да се събере в едно, за да се получат нещата. И имахме си и проблеми и контузии през сезона преди това. И, но получиха се нещата. Имаше един момент, в който можеше да не отида на Олимпиада. Защо? Защото тогава от БСФС бяха поставили норматив 17-20. Нали, български норматив, международният норматив беше слаб 16-80-90. Но от България бяха казали 17-20. Аз скочих през сезона, може би 6 или 8 пъти по 17-18. И бяха, те бяха казали, че аз не съм готов да отида на Олимпиада и така нататък. С този резултат, какво ще правя там? И не такива странни работи. И как направиха този тежък компромис, в кавички? Ами, с скандали, с увещавания, че нещата ще се променят. И веднага преди самата Олимпиада имахме национален шампионат. Аз скочих в София 17-77 с рекорди, с един скок над 18-20, бих казал, с малък фаул. Макар че аз и до ден днешен твърдя, че това не беше фаул, а просто съдията не можа да види къде стъпах. Но... Личният ти резултат 17-92. Видях го на номера на джипа ти. Си го поставил, 17.92. Имаше няколко опита над 18, този, който каза, но си спомням един скандал също в Будапеща, където ти беше сигурен, че си над 18 метра. Е, не, не беше скандал. Не беше скандал. Аз тогава направих един опит, който беше европейски рекорд 17.81. И другите ми 5 фаула бяха над 18 метра. Но всичките фаулове аз ги видях с очите си, те бяха по 1 мм. Опитвахме се да коригираме разбези и така нататък. И фаула си е фаул. Нямаше скандал. Дори на края на състезанието съдията се изхвърли флагчетата, защото... И той искал да участва в рекорда. Уили Бенкс беше на състезанието. Да. Той преди да скача масото и уши, лягаше на дъската и се правеше така и се молеше, нали, да стъпа точно. Аз правях 1 мм до 1 см фаул. Но така била съдбата. Може би пък нямаше да стана олимпийски шампион, ако бях направил 100 рекорд.
Световният рекордьор в тройния скок, британецът Джонатан Едуарде, подобри твоето постижение през 1995 година. Той призна, че се учил от теб в сектора. Кога за последен път го видя? На Олимпиадата в Сидни. На Олимпиадата в Сидни се видяхме. Да, говорите ли си? Да, с Джонатан скачахме. Сме скачали много. Той беше младо момче, беше съботянин. Той в събота не участваше тогава по това време на състезание. И затова изведнъж се отказа от съботянството и започна да скача по 18 метра. Да, така, такива са нещата. Да, той много ме уважава, особено Тереза, като стана олимпийска шампионка. Той ни поздрави и изобщо призна, че тя скача наистина истински троен скок, защото всички гледаме троен скок, но класиката в троен скок, тя е съвсем различна. Освен Олимпиадата, кои други състезания, кои спортни мигове са ти на сърцето? Е, разбира се, когато станах европейски шампион, тогава беше и съвпадението с раждането ми на големия син. След това, естествено, световното първенство в Рим, където направих и европейския си рекорд и личното си постижение до ден днешен. Тогава беше големия бум на нашата лека атлетика, не? Еми да, ако мога така да кажа, от 84-та година, като се върнем 83-та-4-та година, тогава започна големия възход в атлетиката. Естествено, не пренебрегвам успехите на лекоатлетите през 70-те години и началото на 80-те, но наистина нашата атлетика беше много сериозна 86-та-7-та-8-та година. Малци не знаят, че преди да станеш треньор и да направиш Тереза Маринова олимпийски шампион, беше и кондиционен треньор в футбола. Това пак каква авантюра беше? Еми това беше голяма авантюра. Нали, няма предвид титлата на Тереза. Да, да, да. Да. А в футбола? В футбола. Еми, как да кажа? Аз току-що се бях отказал от атлетиката и исках да се махна от София и отидох в Русе. И там мои приятели бяха решили да правят футболен отбор и аз реших да им помагам. Нито съм бил се правил на треньор и така нататък. Почти никога не съм стоял на пейката. Винаги съм бил при зрителите, при феновете на Раковски. И нещата се получиха. С футболистите им беше трудно в началото да приемат, че нали, някой ще ги кара да бяга да, и така нататък. И аз им обещах, че няма да бягат повече от 150-200 метра. И веднъж, когато те бяха много изморени, аз тогава им казах, сега ако ме послушате, вече ми вярваха, сега ако ме послушате, ще направите един крос 4 км за време и утре ще бъдете наред. И така и стана. И докарахме се до там, всяка сутрин, 7:30, една част от отбора ме вземаше сутрин, ходихме в парка Липник в Русе, правихме първа тренировка в 7:30. Това за футболисти е чудо. Еми, чудо, но беше така. Особено за сегашните. Еми, да. Те ли вярваш в други чудеса, ще попитам. На 24 септември 1988 стана олимпийски шампион с първия опит още, уби конкуренцията. На същата дата, 24 септември 2000 година, също с първия опит, твоята възпитаничка Тереза Маринова стъпи на олимпийския връх. Вярваш ли в някаква намеса на съдбата в подобни съвпадения, случайност ли са или не? Абе, като че ли има нещо. Не знам точно дали вярвам, но това е факт. Това да се случи в нали, те са много. Ние сме на една и съща възраст на 23 години, на една и съща дата, в една и съща дисциплина, с първи опит. Нали? Това не мога да. Не става всеки ден. Това няма как да се случи, но да кажа, че вярвам в някакви такива неща, не. Дори тогава не се сетихме в началото. А кога беше по-трудно за теб? В Сеул или в Сидни? О, в Сидни, разбира се. В Сидни като треньор просто. Те не могат да се сравняват нещата. По никакъв начин. Значи стресът, който изпитва треньора, е уникален. Просто. Още повече при Тереза нещата много потръгнаха. Като отидохме в Сидни на предварителния лагер и тя много леко изкара
аклиматизацията, дали защото психически беше готова и тя, знаеки, че има световна титла и рекорд като девойка в Сидни, точно пак, може би емоционално беше по-така приповдигната и тя показваше едни резултати, от които, нали, аз тогава си казах, трябва да съм най-големия глупак, ако допусна някаква грешка да изтърва, да изтърва момента. И така, те са и при нея се получи. Първи опит и тя с това направи 5 фаула, които бяха с много по-голям резултат от 15-20. Всичките опити, аз ги имам и до ден днешен вкъщи. Но 15-20 стигнаха за олимпийската. От първия път, да. През 2000-та година спортните журналисти те коронясаха за треньор на годината в анкетата на Вестник Труд. Какво от твоя треньор, вездесъщия Чавдар Чендов, Чендини, носиш в себе си? От Чендини. Той ме е научил на всичко. Много малки изменения, защото всеки атлет си е различен, има различни качества. Но всичко, което аз знам за спорта, първо той ме е научил на основата, а след това при мен леко се доразвиха нещата и така. Всичко. Чендини беше, Бог да го прости, уникален човек. Има ли нещо, за което съжаляваш? Нещо, което би променил живота си, ако това е възможно? Не. Не. Защо? Не знам. Просто питам. Не. За нещо не съжалявам. Да поговорим и за нещо също интересно, екзотично в твоята кариера. Работата ти като треньор в Катар. Как се чувстваше там? С какво се сблъсква? Радостни моменти, разочарования? Кое е по-различното? Катар е едно много добро място. Човек да поработи, както се казва, като за последно. Защото много добри условия. Много добро отношение към спорта от страна на държавата. Нали, не говорим за база и за... Имат всичко. Разполагат с всичко. Големият проблем там е, че хората, които ръководят спорта, те не са много наясно как протича една подготовка на един спортист. Те затова може би вземат добри треньори от цял свят, но обичат да се мешат, обичат да те натискат. Искат, те си мятат, че като ти си добър треньор, трябва след 3 месеца състезателят ти да скочи 18 метра. И това е един така натиск от страна на некомпетентни хора, е така много тежък. Не говорим за шефа, защото шефа на Федерацията на Катар е заместник-председател на Международната асоциация по лека атлетика. Нали? Но това са ръководители, те не са се сблъсквали с сериозния спорт. Иначе, просто аз съм много доволен, щастлив съм. Видях един нов свят, запознах се с един нов свят, коренно различен от нашия. Но така, дойде време да се разделим. Само с пари, с много пари, може ли да се направи голям спорт? Ето, говоря за катарците. Имат Академия, Еспайер, прословутата. Натурализират спортисти, вземат най-добрите треньори. Не, естествено, че не може. Естествено, че не може. Но без пари пък не може. Може би тук е мястото да кажа, че 20 000 лева в България трябва да са парите, които един спортист трябва да получава за половината си възстановяване. Не за олимпийска подготовка. Само за възстановяването си. И ако това нещо се разбере, пак може би ще имаме така сериозен спорт някога. Без пари не става. Не случайно всички сериозни федерации и спортисти ходят в чужбина на лагер. Имам и бази в България вече за лека атлетика. Половината обаче не са оборудване. Не може големия спортист да го държиш в България и той да очакваш резултата от него. Не. Тук му се обаждат всеки ден приятели, той го дърпа за едно, другия за второ, за трето, за четвърто. Колко може да си, и не може да си върнем в старото ниво, но
както казваше Лило Пене в футбола, да отлепим ютията от дъното. Имаме ли шанс? Да, има шанс. Вижда се, че в България се дават пари за спорт. Дават се. Но пак казвам, трябва да се промени политиката и начина на мислене за големия спорт. Детско-юношеския спорт трябва също да се наблягат, да се наблегне на тях. А особен, има особен един голям проблем, когато от юноша старша възраст преминат спортистите в мъже и жени. Те в един момент изпадат в една безтегловност, заплати почти няма, възстановяване няма, екипировка няма и така нататък. На тези талантливи хора трябва да помогне държавата. В този, точно в този момент, да им удари едно рамо. Знам, че не е лесно. Нали, всички живеем в нашата държава и интересуваме се какво се случва. Но точно в тая възраст ние изгубихме много, много талантливи момчета и момичета, защото те не виждат перспектива в спорта. Успя ли да гледаш всичко от Олимпиадата в Рио, лекоатлетическите състезания, впечатленията ти? Да, аз преди малко ти разказах. Да, аз си бях в Доха, бях сложил два телевизора. На един я се гледаше българското предаване, а на другия си гледах всички световни спортни канали и почти нищо не пропуснах. Харесаха ли ти игрите? Не. Защо? Като махнем успехите на нашите момичета и момчета, еми не ми харесаха, но изглеждаха ми като нагласени игри за определени хора. Ти каза за тия допинг игрите на времето при тебе. Сега нещата май загробяха. Какво мислиш за допинга и какво се случи преди Олимпиадата с руснаците? Как го намираш това? Те ли са големите грешници? Видя се, че Олимпиадата без руснаците не е същото Олимпиада. Но това е политика. Това е нищо повече от политика. Но спорта не бива да бъде вкарван в политическите пътища. Богатите държави недосегаеми ли са за допинг? Не богатите държави, богатите спонсори. Те са тези, които водят. Разбира се. Интересът клати феса. Спомням си, при тебе ти беше на времето на тази тема много подготвен. Преглеждаше си специално, при да дадеш тест, да няма провокации, да не е намазано нещо, да е проветката. И до ден днешен е така. Okay. Да, и до ден днешен е така. Всеки треньор, точно едно от нещата, на които се набляга, е точно това. Какво най-много цениш в човешките отношения и какво не можеш да приемеш? Не приемам лъжата. Всичко друго мога да прости човек, но лъжата е просто... Къса нишки. Да, прекъсва цели... Не знам как да се изразя. Лъжата е най-тежкото нещо за мен. Как си в личен план? Имаш двама сина, Виктор и Аспарух. По-луди глави ли са от теб или това е невъзможно? имам двама прекрасни сина и прекрасна съпруга. Синовете ми, те са в двата края. Единият е така долу-горе уравновесен, по-самостоятелен, докато Аспарух е... Той е луда глава, той е така... се доближава до мен. Но да са живи и здрави. Най-важното е това. Да са живи и здрави. Животът ти мина в много лагери, състезания, един вид изолация. Сега си фермер, учелничество. Как ти влияе? Не бих казал, защо учелничество. Не. Не учелничество. Това е, както се казва, има една приказка, когато човек си... с удоволствие извършва нещо, той спира да работи. Той просто се забавлява. Който си обича работа, никой не е работил. Точно така, да. Не, в никакъв случай учелничество. Тук съм близо до София, нали, хора си при семейството, но основно ще бъда тук. Имам и много работа да вършим. А докъде ги виждаш перспективите? Само Господ може да каже.
имаме, нали, мечтаеми, а щом мечтаеми, щом мечтаеми, значи сме мотивирани да работим. Полека-лека ще се развиваме. В последните 3 години и половина смятам, че много добре така вървят нещата тук при нас и гледаме напред, смело. Семейството, които са ти партньори, казаха, че вече предпочиташ да стоиш повече тук, отколкото в София. Ми да, изморих се от големия град. Не искам. Просто искам... Спокойствие. Спокойствие. Искам да сменя работата, която извършвам, ако щете. Искам да спя вече на тихо, да няма трафици. Това изморява много повече, отколкото физическата работа тук на кошарата.